Ох, каква добра сутрин, нали? Да. Искаш ли да идем да потърсим Мина? Добре. Само да вземем кирката. О, искаш ли да е за теб? Служи си, ето. Аз през това време ще затворя къщата. Оп. Така. Готов ли си? Готов. Аз имам брат. Хайде да вървим. Уау, ето Мина. Хайде да копаем. Но айде ти копай, ако искаш камък. Или има даже и кофа вода. Вау, кой си ти? Аз съм... Стив. Добре. И той се казва Стив. Славей. За ти. Ти имаш желязна кирка, видях. Да. Тук има айран, ще го изкопаеш ли? То отзад мини отзад, но внимавай, че има зомби. И даже има и лава. Знам, аз съм там. Добре, айде изкопай там въглена и редстоуна, де. И айрана. Изкопа ли го? Да. Добре. О, имаш TNT, тук ги изкопай също. Отгоре виждам, че ти имаш хляб и чест. Да. Паяци има, аз ще ги убия. На паяка му остава нагоре щипката, да я махнем. Не щипката, краката махня. Какво става с тази щипка? Отврат. Аз тук живея. Добре, имаш TNT, имаш всичко. Добре, може ли да ми дадеш айрана и всичките неща, които изкопа? Добре. Добре. Айде. Аз ще поспия, вие покопайте. Да. Аз стим да имам. Мога ли също малко? Аз също съм гладен. Отим да го прибера. Стана малко. Добре. Като приятели ни спи, какво да правим сега? Той каза да копаем. Копахте ли? Да. Да, се наядохме. Добре. Паяка да го махнем от тук и зомбито. Добре, кай. Аз ще ги махна. Аз ще се кача до стая. Това там ти е стая? Да. Добре. Време е да полеят цветята. Какви цветя? Не са още пораснали. Това ли е цветето? Да. Добре. Кажи, нали? Ще налея още вода. Вода? Да. Добре. Аз пак. Не, аз ще ида до едно място и идвам пак. Уау, има крипър! Ще го бият! За малко, нали? Тук намирала ли си диаманти? Аз си? Да. Да. Всъщност ти обърках се. Хубава ти е къщата. Искаш ли да ти покажем нашия дом? Добре, и сега само да си остава кофата. Добре. Видя ли, намерихме Мина най-накрая. Да. Толкова я търсихме. И най-накрая даже имаше и човек. Хайде да си отворим къщата. Да покажем, пък може да живеем навсякъде и онова да ни е минат. Да поканим ли при нас?
Да. Нищо, че няма две легла. Ще поспите на земята, нали? Ето ме. О, виж ни къщата. Искаш ли да живееш при нас? А там да ни е мината, където си живял до сега? Аз като пренещувам някой сънувам кошмари. Нищо. Ще седиш при нас, искаш ли? Там ще ни е мината. Ще живееш направо тук вече. Добре. Да донеса ли хляба? Не, остави го там. Добре, всъщност го вземи. Само не го вземи. Хляб и това. Аз отивам да си взема и желязната кирка. Добре. Коли ще дойде, нали? Да. Добре. Ето, остави ги в чест. Почти няма място. Айде там да оставим кирките. Вземи си кирката и тя ще я остави. Става ли? Добре. Там да са ни кирки. Не, всъщност остави я тази тук. И Добре. ти я остави в чест. Прасето добре ли е? Да. Добре. Мисля, че Хайде да спим, че стана нощ, да не излезат зомбите, крипъри и спайдер. И Добре. баяци. Хайде. Аз ще спа на легото, вие ако искате спете на земята тук. Аз ще спа тук. Добре. До 5. Добре.